Здравейте, драги приятели, аз съм Юлиан Маринов от FlashGate и днес няма да правим едно креативно видео, а по-скоро информативно и по-скоро заредено с качествена информация. Това е и нещото, за което искам да говорим днес. Виждам, че много бизнеси вече утвърдили се на пазара бизнеси, също както и сега започващи предприемачи имат затруднения с това да разберат как всъщност работят социалните мрежи, по какъв начин да се позиционираме добре. Най-простият пример е това, че хората, които наистина добре са се утвърдили, говорим за хора, не само бизнеси, но хората, които наистина добре са се утвърдили в социалните мрежи, реално нямат представа от нищо от това, за което се говори в бизнес средите. Нямат представа от SEO, нямат представа от ключови думи или тем подобни неща. Как тогава най-успешните канали в социалните мрежи, в Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, Pinterest и тем подобни, са собственост на хора, които са започнали просто като хоби, а не бизнес ориентирани. Хора, които не са имали финансова подкрепа от никого, инвестицията им е била минимална, но въпреки това стигат много по-далеч от повечето бизнеси. Как става това? Това е, за което искам да говорим днес, тъй като от гледна точка на бизнес, разбира се, социалните мрежи са изключително полезни и са може би един от най-изгодния начин да продаваме, да предлагаме услугите си, като цяло да задържаме вниманието на клиента. Но може би това, което това върху което сме се фокусирали, не е правилното. Последното нещо, върху което трябва да се фокусираме, е SEO оптимизация или ключови думи или всякакви подобни неща. Защо? Защото първото и най-важно нещо е да разберем, окей, как работят социалните мрежи. Как така аз публикувам една снимка, ти публикуваш една снимка и Иван публикува една снимка и снимката на единия я виждат много хора, снимката на другия виждат много малко хора. Видеото на единия го виждат много хора, видеото на другия го виждат много малко хора. Първото нещо, което вие като бизнес или като предприемач се мислите, е може би не поставил правилните ключови думи. Не е точно така. В интерес на истината, това, което всяка една от социалните мрежи иска и това, за което се бори, са пари. Разбира се, както всеки друг бизнес, става въпрос за пари. Но начинът, по който те искат да спечелят пари, въпреки че варира малко от една мрежа до друга, но главното нещо, за което се борят и чрез което печелят пари, е чрез времето, което потребителите стоят в техните платформи, в техните мрежи. Или иначе казано, ако ти стоиш 5 минути във Facebook и стоиш 50 минути във Facebook, разликата е около 10 пъти в това, което Facebook печели от теб, като говорим като нормален потребител. Съответно, ако аз съм един бизнес, или който и да съм и създам някакво съдържание, било то снимка, било то видео, било то текст. Ако този текст Facebook ти го покаже на теб и ти скролнеш и не го прочетеш, не го разгледаш, следващия път най-вероятно Facebook няма да ти покаже текст, който аз съм публикувал. Ако аз кача едно видео и 15 от 20 човека въобще не кликнат да го изгледат, въпреки че са видели, че това видео е качено, най-вероятно резултатът ще бъде същия. Просто следващия път на тези хора няма да им го покажа, защото Facebook си казва, окей, един е направил нещо, показва го на другите, другите не се интересуват. Защо тогава да им го показвам? При положение, че докато им го показвам, те се отекчават и е по-вероятно да излязат от Facebook, или да излязат от YouTube, или да излязат от Instagram. Не е ли по-добре да им показвам нещо, което вече знам, че ще ги задържи? Вече знам, че ще им отнеме време и ще ги ангажира, за да стоят там. Как става това? Ако аз направя едно видео, примерно това видео, което правя в момента. Ако в това видео аз говоря за маркетинг, но като цяло се стремя да си продам услугите и си правя просто реклама, вероятно много малко хора биха били заинтересовани и повечето хора биха изгледали много кратка част от това видео. Обаче, ако аз се стремя към това наистина да ви дам качествено съдържание, нещо, което може да ви помогне наистина, вероятността вие да изгледате цялото видео е по-голяма. И особено ако сте гледали други видеа и сте обърнали внимание, че към края на видеото винаги оставям някакъв по-интересен съвет. Окей? Съответно, вероятността вие да изгледате видеото, по-голям процент от видеото е по-голяма. Ако вие изгледате по-голям процент от видеото, съответно, да речем, YouTube си казва, това съдържание е качествено, това съдържание наистина дава на потребителя това, което той очаква и той стои и го гледа, а не напуска нашия уебсайт. Така че следващия път, когато Юлиан качи едно видео в канала на FlashGate,
ние пак ще го покажем на същия потребител, защото явно той има интерес от това и явно съдържанието е качествено. Разбирате ли горе-долу логиката? Защото, разберете го, това е игра с три страни. Едната страна е потребителя, другата страна е бизнеса и третата страна е социалната мрежа. Всеки има някакви интереси. И въпреки, че моя интерес, правейки видеа в този канал, изглежда се едно е 100% да правя реклама и да докарвам нови клиенти, не е само това, защото ако беше само това, нямаше да го правя. Другия ми интерес е наистина да създам едно качествено съдържание, за да мога да ви помогна, за да можете вие да го използвате и да сте малко по-ориентирани. Заражете всички тези блог постове и статии за това как да оптимизирате едно видео. Може би вместо да се мислите какви точно ключови думи да напишете на едно видео, се фокусирате върху това как да направите наистина едно видео по начина, по който на вас би ви харесало да ви обяснят това. За каквото и да става просто, слушай, говорим за маркетинг, за социални мрежи. Окей, аз ви го обяснявам на прост език. Вместо да говоря с сложни термини, аз ви го обяснявам по прост език, така че всеки да може да го разбере, на всеки да му е интересно, да му стане ясно и да знае, че създаваме качествено съдържание. Другото нещо е, че не ме е страх да инвестирам. Повечето големи бизнеси, вече утвърдили се на пазара бизнес, имат голям страх от такъв вид инвестиция. Защото това, което не разбирате, че най-добре позиционираните канали в YouTube или най-добре позиционираните инстаграмари са хора, които са инвестирали години от живота си, за да постигнат това. Бизнесите са готови да им платят на така наречените инфлуенсъри, за да направят някаква реклама, която трае ден, два максимум. Вместо да си дадат сметка, че най-изгодното би било те самите да се позиционират добре и да се превърнат в инфлуенсъри, но разбира се, това би отнело години. Съответно, там е разликата най-вече. Ти ако си един бизнес, ако представляваш един бизнес или взимаш маркетинг решенията за един бизнес, или си просто предприемач, който сега стартира с една нова свежа идея в света на бизнеса, особено онлайн бизнеса, това, което бих ти препоръчал да направиш, е да се замислиш. Първо, да категоризираш много ясно кои са твоите клиенти, какъв е техния профил, мъже ли са, жени ли са, възрастни, средна възраст, млади, какви са им интересите. И вместо да гледаш видеа за това как да направиш най-добрата Facebook реклама, по-добре инвестирай това време в това ти да се покажеш, било то на видео, било то да напишеш един оригинален текст, в който да дадеш нещо, което би било полезно на потребителя. Това е най-добрият и най-практичният начин, по който ти можеш да се позиционираш в интернет. Повтарям, помисли върху това, какво можеш да дадеш на потребителя, на този потребител, който е ясно твоят таргет, така че да му бъде полезно. По този начин ти ще спечелиш доверие, по този начин ти ще покажеш себе си, ще се изразиш и ще просто ще осъществиш една връзка, малко по-здрава връзка. Замисли се, компаниите, които са прогресирали най-много в историята, тези компании, за които всички знаем и им се възхищаваме, винаги има един човек за тях. Винаги има някой, който е лицето, дори да не е видим на логото на компанията, той е там. Давам ви за пример Apple. Вижте историята на Apple. Благодарение на Стив Джобс. Стив Джобс е създал едва ли не една религия с Apple. Защото това е култура, това са разбирания, това са виждания, възгледи, това е философия. Но, какво се случва, когато Стив Джобс изчезне от Apple? Ако разгледате историята, момента в който той изчезва от компанията, защото го изгонват на практика от собствената му компания, всичко тръгва надолу. След това го викат обратно. Той започва, всичко пак тръгва нагоре. След това, преди не знам колко години беше, той почина. И какво стана с Apple? Всичко тръгва надолу. Отново. Отново. Защо? Защото когато някой заложи лицето си, когато някой заложи името си и стои зад тази компания, резултатите са много различни. Същото е с SpaceX, с PayPal, с Tesla. Илон Мъск е там. Да, неговото лице не е логото на компанията, но всички хора, които се доверят на тези компании, в които той участва, е защото всъщност се доверят на него. Така че, най-искреният ми съвет за вас е: без значение дали сте огромен бизнес или едва стартираш предприемач, е да направите един план с какво можете да помогнете на вашите потенциални клиенти и направете го по възможно най-личния начин. И личен начин не означава да го направите професионално. Това, което виждате в момента, е едно професионално видео с камери, осветление, тук имам екрани, микрофони и какво ли още не. Не е това идеята.
Всъщност, колкото по в домашна обстановка го направите, колкото по неперфектно изглежда, толкова по-малко време ще ви отнема, толкова по-лесно ще бъде да го направите и толкова по-голям ефект ще има, защото ще можете да създавате по-голямо количество съдържание, било то снимки, било то видео, било то текст. Окей? И това е което ще ви помогне наистина добре да се позиционирате. На практика да постигнете това, което други се опитват, само се опитват да постигнат чрез инвестиция в реклама, в Facebook платени реклами или YouTube платени реклами, това можете да го постигнете вие и много повече с лична инвестиция на време и яснота в проекта ви. В други видеа ще говорим доста по-конкретно за това как работи алгоритма на YouTube, как работи алгоритма на Facebook, как работи алгоритма на Instagram, какво е важно там и как да създадете едно качествено съдържание за точно тези мрежи, за конкретно тези мрежи. Ще говорим за това. Да, разбира се. Но това видео исках да бъде един птичи поглед на това как работят като цяло социалните мрежи и кое е важното в това какъв е алгоритма. Какъв е алгоритма? Много е просто. Google е същото. Можеш да прочетеш сумати статии, сумати блогове, сумати книги и да направиш сумати курсове, за да разбереш как да измамиш алгоритма или просто да създадеш едно качествено съдържание. Ние като FlashGate, каква е нашата роля? Нашата роля е ние да правим точно това. Но защо ви го казвам? Добре, защо съм толкова глупав, че да ви кажа това, което не си направим? Или крия нещо, или съм глупав. Не, може би има трета опция. Първо, не съм скрил нищо. Всичко, което ви казах е всичко, което реално правим. Второ, защо ви го казвам? Защото ако вие сте един клиент, който има финансовата възможност да си позволи тези наши услуги, вие определено сте клиент, който няма времето да си позволи да ги създаде собственоръчно. Значи, ако имаш парите да инвестираш в това, определено нямаш времето да го направиш. Съответно, си много вероятно е да си наш потенциален клиент. Но, ако си едва стартираш предприемач, ти нямаш финансовата възможност най-вероятно да си позволиш нашите услуги, затова ние не губим нищо в това да ти разкажем как го правим. Напротив, помагаме ти и помагаме на себе си, защото просто обичаме да помагаме. И ако се съмняваш в това, потърси името ми в Google, напиши го на латиница и виж на колко хора съм помогнал и по какъв начин, вероятно ще направи впечатление, че ако беше за пари, нямаше да го правя. Има много по-лесен начин да спечеля пари. Така че, помисли си върху тези неща и също така, нещо много важно. Казах, че в края на всяко видео се старая да казвам нещо интересно и нещо важно за потребителя. Нещо много важно. Нещо, което наистина искаме да го направим от сърце, разбира се с целта да помогнем и разбира се с целта да обслужим по-добре клиенти, но от сега нататъка трябва да знаете, че можете да разчитате на нас за безплатна консултация във връзка с вашето бизнес развитие онлайн. Напълно безплатно, не се ангажирате с нищо, само трябва да ни напишете едно съобщение. В описанието на това видео или точно под него ще намерите точната информация как да го направите. Просто пишете ни едно съобщение, свързваме се по телефона и разговаряме спокойно за вашия бизнес или вашия проект. Може да си едва започваш предприемач. Не се притеснявай, аз лично ще ти обърна внимание, не с цел да ти пробутам нещо, не с цел да ти продам неща, точно бих ти казал в твоята ситуация къде е най-добре да си инвестираш времето или парите и оттам нататък, ако случайно решиш, че ние сме хората, които заслужават доверието ти, това е окей. Ако решиш, че не, няма проблем, ще имаш телефонния номер и можем да звъниш във всеки един момент, ако имаш нужда от помощ. Напълно честно ти го казвам. Не се притеснявай, изпрати ни едно съобщение, ще свържим с теб възможно най-бързо. Ще обърнем внимание и ще ти помогнем с всичката информация, с която можем. Окей? Това беше всичко от нас за днес. Аз съм Юлиан Маринов. Това беше едно видео на FlashGate. Надявам се това да ви е помогнало. Споделете го с ваши приятели, които биха имали нужда, на които би им било полезно, за да могат и те да израснат и те да знаят какво правят онлайн. Окей? Ако имате каквито идеи въпроси, задайте ги в коментарите на това видео. Повече щастлив ще бъда да ви отговоря аз лично. Така че, чувствайте се свободни. До скоро и до нови срещи. Чао!